Здравейте и добре дошли в нашето специално издание, посветено на разрушаването на митовете и грешни представи, свързани с рака на дебелото черво. В днешния епизод имаме уникалната възможност да се потопим в света на медицинската наука и да разгадаем истината за едно от най-сериозните заболявания на нашето време. За да ни води през този път на знание и разбиране, сме изключително щастливи да приветстваме доцент Петко Карагьозов, началник на клиниката по гастроентерология към болница Токуда. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря ви за поканата. Нека за начало да дадете кратък обзор на това какво представлява ракът на дебелото черво и колко често се среща то. Ракът на дебелото черво е злокачествен тумор с произход от дебелочревната лигавица. Той е много съществен проблем понастоящен във връзка с високата му честота. Оказва се, че той е един от най-честите карциноми. Практически при мъжете той е трети по честота, при жените е втори по честота. Има някои интересни факти около него. Например, че около 13% от диагностицираните раци се падат на дебелото черво, 13% от смъртността, свързана с рак изобщо, се пада на дебелото черво. И по литературни данни, икономическите измерения на този проблем са около 19 милиарда евро годишно в рамките на Европейския съюз, което наистина прави проблемът изключително значим. Да, изключително черна статистика. Как се развива това заболяване? Какви са основните етапи? Ако може да има нещо хубаво и да се каже нещо хубаво за него, е, че той има много, така да се каже, предракови етапи. Охарактеризирани и известни са предракови лезии, чието идентифициране, ендоскопско идентифициране и отстраняване практически може да елиминира риска от развитие на такъв рак. Това са полипите на дебелото черво в различните им варианти, сесилни сератни, традиционни сератни или аденоми, чието е своевременно установяване и съответно ендоскопско отстраняване практически редуцира риска до минимум при конкретния пациент да заболее от колоректален карцином, което го прави практически много подходящ за скрининг, много подходящ за профилактика, тъй като дебелото черво е орган, който е достъпен за изследване и изследването е сравнително лесно и доста информативно. Нека да се прехвърлим към рисковите фактори за това заболяване. В обществеността витае, може би, един мит за това, че рака на дебелото черво поразява само мъжете спрямо жените. Това така ли е? Не е така. Няма кой знае каква разлика в честотата на поява между двата в пола. Има някои нюанси, които просто профилът, оказва се, че рисковият профил на мъже и жени е различен и локализацията на ракът при мъже и жени е различен. Ето защо един от методите за скрининг, така наречената флексибилна сигмоидоскопия, така доста сериозни проучвания доказват, че тя е много ефективна и намалява смъртността и честотата на колоректалния карцином при мъже и е неефективна при жени. Обяснението за това е, че жените по-често боледуват от проксимален карцином, т.е. такъв, който е локализиран в горните отдели на дебелото черво и изобщо техният профил е по-различен, което пък говори, че може би скринингът за такъв рак трябва да бъде индивидуализиран на базата на пола, т.е. един вид скрининг да се препоръчва при мъже, а друг при жени. Има едно схващане в нашето общество, че ракът на дебелото черво поразява предимно възрастни пациенти. Това така ли е? Традиционно е така. Възрастта е един от основните рискови фактори. Доказано е, че честотата на колоректалния карцином скача драматично с напредване на възрастта. Стартира от 50 на 100 хиляди и примерно на възраст 70-80 години достига до 250-300 на 100 хиляди. Тоест, ако човек достатъчно дълго живее, има огромен риск да заболее от колоректален карцином. Един от големите проблеми понастоящем е колоректалния карцином, който се явява у млади индивиди. Наблюдава се тенденция към подмладяване на тази болест и повишаване на честотата при хора над 50 години. Тази тенденция е драматична през последните 50 години. За този период имаме нарастване на честотата с около 50%, т.е. все по-често колоректален карцином се среща при хора под 50 години. Няма кой знае какво логично обяснение понастоящем за това. Смята се, че има все още неустановени генетични фактори, които са рискови за развитието му, или пък бързо натрупване на фактори на околната среда. Тоест, че все по-често младите хора имат натормено тегло, все по-често младите хора консумират вредни храни или се движат по-малко и така нататък, което води до акумулиране на рискови фактори и развитие на колоректален карцином в млада възраст. Има едно схващане, че ако нямаме никакви симптоми, ние сме здрави. Каква е ролята на скрининга в този процес?
Ролята на скрининга е огромна и ролята на скрининга е именно тази да улови и изследва тези, които нямат симптоми. Както казахме, възрастта е много съществен рисков фактор, така че всички хора, навършвайки определена възраст, стават с умерен риск да развият това заболяване. Именно те подлежат на скрининг. Според повечето препоръки на, например, на Европейската ендоскопска асоциация, препоръката е, че на скрининг подлежат всички пациенти на възраст от 50 нагоре, между 50 и 75 години, независимо дали имат или нямат някакви симптоми. Други организации, да кажем Американската ендоскопска асоциация, препоръчва скрининга да започне с 5 години по-рано, т.е. от 45-та година, като пак да подчертаем, че на скрининг подлежат хора, които нямат симптоми. Нали? Тези, които имат някаква коремна или чревна симптоматика, те подлежат на диагностика, а не на скрининг. А генетичната обремененост влияе ли по някакъв начин? Повишава ли риска? Да, и тя за колоректален карцином е сравнително добре проучена. Съществуват доста синдроми, свързани с повишен риск за колоректален карцином, при някои от които рискът достига 100%. Това е фамилната аденоматозна полипоза, някои други полипозни синдроми, както и някои други болести, също свързани с повишен риск от развитие на колоректален карцином. Има редица унаследени генетични мутации, чието установяване прави пациента рисков за развитие на колоректален карцином и го прави съответно подходящ за започване на скрининг в много по-ранна възраст. Примерно при някои състояния още от дете, при други от 30-та година, от 20-та година и така нататък. Ще ви върна отново към скрининга. Защото често се смята, че скрининга е една изключително болезнена процедура. Кажете ни как тя се извършва в съвременната медицина. Скринингът е доста широко понятие. Като цяло, методът, който трябва да изберем за скрининг, трябва да бъде евтин, трябва да бъде добре прият от обществото и трябва да бъде с достатъчно висока чувствителност и специфичност. За колоректалния карцином съществуват няколко метода на скрининг. Един от общоприетите методи е изследване на изпражненията за окултна кръв. Те са специални тестове, с които дори в домашни условия пациентът тестува изпражненията си за скрита кръв и установяването на положителен резултат го води към гастроентеролога, който съответно му назначава ендоскопски преглед. Това е един от методите за скрининг. Тестовете за окултно кървене са две поколения, като второто поколение доказано намалява честотата и смъртността от колоректален карцином. Тоест, извършването само на един такъв домашен тест от пациента и получаването на негативен резултат и повтарянето на този тест през определени интервали от време до голяма степен гарантира, че този пациент има значимо по-нисък риск да развие и съответно да почине от колоректален карцином, което го прави така доста подходящ. В повечето държави скринингът за колоректален карцином е фит базиран, т.е. прави пациентът на 50 години, който няма оплаквания, подчертавам, прави вкъщи такъв тест и ако установи положителен резултат, той отива на лекар, който съответно го свързва и му назначава ендоскопски преглед. А доколко този ендоскопски преглед е неприятен, съответно болезнен и дискомфортен, това също е мит, тъй като понастоящем повечето от тези процедури се извършват под анестезиологичен мониторинг със съответните там обезболявания и седация. Пациентът обикновено няма спомен за случилото се и няма никакви съответно усещания и неприятни преживявания по време на интервенцията. И да се върнем съответно на методите на скрининг, освен въпросния тест за окултно кървене, навлиза в момента и така наречения ДНК тест, т.е. отново се тестват изпражнения за наличие на клетки с генетични мутации, който демонстрира добра чувствителност и специфичност в клинични проучвания, но все още е неутвърден, т.е. скъп и съответно трудно изпълним, така че не се препоръчва все още за масов скрининг. Отделно от това е свързан с повече фалшиво положителни резултати и съответно повече ненужни ендоскопии, които имат освен друг и икономически товар. Други възможности за скрининг са с капсулна ендоскопия, това е пациентът поглъща капсула след съответната подготовка и изчистване на червото, поглъща капсула, която снима вътре в него. Те също имат своите негативи, разбира се, там има висок процент недовършени изследвания поради
различия в пасажа при различните пациенти, както и различия в степента на подготовка. Има и рентгенови методи, които също са подходящи за скрининг, един от които е виртуална колонография. Това е базиран на скенер метод за рентгеново изследване на дебелото черво, който демонстрира доста добра чувствителност и специфичност, но той пък, за съжаление, е свързан с лъчево натоварване, отново не малък процент фалшиво отрицателни резултати. Така че може би най-добрият за момента тест, който е демонстрирал най-добри резултати в клинични проучвания, е колоноскопията. Която се извършва с анестезия. Ендоскопско обследване на дебелото черво. Кажете ни за финал. Рак на дебелото черво. Диагноза или присъда? Много зависи в какъв стадий ще бъде диагностициран пациента. Ако бъде диагностициран по време на скрининг в изцяло асимптомен, изключително ранен стадий, той практически се лекува и забравя за проблема. Разбира се, ако бъде диагностициран в напреднал стадий с метастатично или локално авансирало заболяване, за съжаление, тогава шансът да бъде напълно излекуван значително намалява. Значи пак се връщаме на темата за скрининга, че той е изключително важен и не трябва да подхождаме към него. Разбира се, другото, което е важно да поясним, може би, че България остана една от много малкото страни, не само в Европа, но и в света, в които липсва скрининг за колоректален карцином, под каквато и да било форма. Дори и този домашен тест за окултна кръв, за който споменах и така нататък, просто няма такава политика и няма такъв скрининг. От друга страна, знаем, че това заболяване е много-много подходящо за скрининг, именно поради причините, които изтъкнах. Дебелото черво е достъпно за оглед, този рак има прекурсорни лезии, които ако се установят и отстранят, достатъчно така съществено се гарантира на пациента, че той няма да развие в последствие такъв рак. Значи в крайна сметка статистиката може да не бъде толкова черна, ако подхождаме по-отговорно към нашето здраве. Точно така. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Надявам се да дойдете отново в нашето студио. Благодаря ви и аз.